Добро вечер, гледате Клик Плюс, јас сум Боријан Јовановски. Прв пат се очекувањата на вистина мали дека воопшто може нешто да се случи во Софија што би ја деблокирало нашата европска интеграција. Оптимизам речи си да не постои, и доколку постои, тоа е со многу резерви. Но што се случува во Софија и што се случува во Брисел? Вечерва во Клик Плюс мој гостин е Илхан Ќучук, специјален известувач во Европскиот парламент за Македонија, а на Zoom линија го имам и професорот Евгений Данов, кој е инаку и колумнист на бугарскиот дневен вестник Дневник. Да почнеме со вас, господине Ќучук. Дали ова расположение што го еве може да го забележите и сами тука сте во Скопје денеска е реално, односно овој да не речам песимизам. Кој за прв пат морам да ви кажам се случува бидејќи обично пред јунски декемвриски самит сите имавме некакви очекувања, сега кого и да прашате ви велат изгледа нема ништо. И виждам умерен оптимизам. Не бих казал, че всичко е песимистично. Има страни, които гледат по-позитивно на процеса, в зависимост кой къде е разположен също в политическата конфигурация на Северна Македония. Но е нормално да има песимизъм след толкова много опити, колко много очаквания. Вижда се, че подкрепата за Европейския съюз, съжаление, не само в Северна Македония, и в страните от Западните Балкани спада. И това е разбираемо от гледна точка на очакванията. Големият урок, който Европа получи след всички тези опити на Западните Балкани да се присъединят към цивилизационния си избор, т.е. да бъдат част от това пространство на Европейския съюз, което гарантира сигурност, просперитет и благоденствие на региона, е, че трябва да се изпълняват очакванията на страните от региона и когато Европейския съюз обещае нещо, трябва да бъде на ниво, за да отговоря на тези очаквания. Тоа сега да ви прашам, ве слушав и во вашите настъпи во Брисел, во София, ве следев. Вие инсистирате, како и многу проевропски настроени политичари, дека ова време, на оваа криза, оваа војна која се случува во Украина, дека на Европа е необходна консолидација, солидарност, да покаже единство. Но ова што го добиваме како најава од Софија е дека практично ново вето ќе донесе едно целосен крах на кредибилитетот на европската идеја или идејата за европската интеграција или кредибилитетот на Европската унија кој е во слободен пат, што добиваме нешто сосема спротивно од она што вие со право и многу други во Европа го бараат. Имат основание тези които смятат че кредибилитетот на Европейския съюз е подкопан, но Европейския съюз сам по себе съставлява различни институции. Аз като представител на Европейския парламент винаги съм излизал в моят доклад с консолидирана позиция, че преговорите трябва да започнат час по-скоро. Това е въпрос и на сигурност към днешна дата. Виждаме какво се случва в Украина. Заедно с това Европейската комисия винаги е поддържала едно мнение, че Македония е достатъчно напреднала и задължително трябва да започне да преговаря. Т.е. да получи зелена светлина и първата междуправителствена конференция да се случи. По-труден е консенсуса в съвета. Защото оказа се, че двустранните въпроси могат наистина да бъдат кутията с Пандора в европейската история. И ако се позволи един двустранен въпрос просто да влезе в целия преговорен механизъм, в целия преговорен процес и той да бъде основата за всяка една друга стъпка, която трябва да бъде предприета от преговорния процес, това няма да доведе до достатъчно добро развитие и няма да даде необходимия интензитет. А методологията, която беше измислена основно от Франция, по нейно настояване от първия кластър до последния, т.е. върховенството на правото да бъде в основата си, малко или много, е изолирана, не е изместена. Има ли разбирање во Брисел за тие барања на Бугарија да и да не речем, да бидам по-прецизен на председателот Радев, тие историски прашања да бидат внесени во рамката преговарачка? Разбирането на Европа е ценностно и то включва човешките права. Европа разбира от това, защото човешките права и свободи са в основата на европейския проект. Да, това е фундаментална вредност. Те са ДНК-то, те са жизнената тъкан, която държи Европейския съюз. Този такъв какъвто е. Заедно с това създава не просто политически, а и морален облик на Европейския съюз. Ако иска да налага дневен ред, който е основан на върховенство на право и на човешки права и свободи, това е най-добрият начин. Разбира се, историческият въпрос е малко по-сложен за разбиране. Европа, каквато я познаваме днес,
се създаде, вземайки за поука миналото, но не го пренеси в самия европейски проект. Въпреки, че в различни опити виждаме, когато преговаряше Румъния, имаше отношения с Унгария, други въпроси между Словакия и Унгария, също толкова дълго бяха дискутирани. Но никога, сякаш в един преговорен процес, толкова остро не се вклини историческия въпрос. Винаги той се оставяше малко по-настрани и се отдаваше по-малко значение на двустранните въпроси. Или му се дава време да или му се дава се реши. Да се развие и на двустранния въпрос по-скоро се гледа през призмата на добросъседските отношения. Един двустранен въпрос трябва да бъде поставен в неговата острота с крайната цел двата народа да бъдат доближени в максимална степен. Такъв трябва да бъде и контекста на днешния двустранен разговор между България и Северна Македония. Да го изкористиме, господин Евгени Данов, како наш гостин. Добродојавте, господин Данов. Драго ми е што сте гостин во Клик Плюс. Како еден... Здравейте. Професор, ще ви помоля... Влиятелен интелектуалец. Имам една молба процедура. Повелете. Ще ви помоля да говорите по-бавно. Аха. Като ми задавате въпроси, защото македонски език не е български. Той за мен е чущ език и аз не го разбирам до край. По-бавно, ако обичате. Ви благодарам за бележката и се разбира, ке се обидам да успорам. Професоре, вие во една ваша колумна, која објавивте деновиве во влијателниот и тиражен дневен вестник денес, велите дека ова прашање станува рак рана, тумор за бугарското општество. Би ме замолил да ја објасните оваа ваша теза. Моја фокус не е врху Македонија. Моја фокус не е врху приемането на Македонија во Европската Унија. Моја фокус е врху мојата страна, върху моето отечество България. И това вето и рамковата позиция на Министерския съвет от преди 3 години и декларацията на парламента създадаха изключително отровна атмосфера в самата България. Така българските политичари посочиха Македония и македонците като врагове. Проведе се националистическа мобилизация, а винаги на всяка националистическа мобилизация трови цялото общество. И виждаме резултатите 3 години по-късно от това отровно вето и тези отровни позиции. Виждаме какво се случва. В България 80% от българите искаха Македония да бъде член на Европската Уния. Сега 60% не искат. И също така израснаха на тази основа, от тази отрова, израснаха всички тези пропутински, проруски настроения в България, които тровят в момента и обществото, и политиката. Имаме партия в парламента, която твърди, че Русия е права, че украинците трябва да бъдат изтребени, че трябва да бъдат изтребени онези българи в България, които подкрепят украинците, като мен, например. Така че за България това вето и тази позиция е отрова. И тя се разпространява, тя не стои на едно място, тя се разпространява из целия обществен организъм. И моята теза е, че в интерес наш, на българите, веднага да се намери начин това да се спре. Въпросът обаче е, че ако правителството утре каже вдигаме ветото, то ще бъде свалено веднага. И в парламента ще се получи и в обществото проруски, пропутински пуч. Може да има и преврат. Всичко това е да отделя от това вето. И ситуацията е изключително сложна за България. За Македония също, но за България е вече въпрос на сигурност, национална сигурност. Ова около влиянието на Путин. Знаете, што е дилемата кај нас, бидејќи не може би доволно разбираме што се случува во Бугарија. Да, ветото, ако пак биде употребено, ќе ги закочи европските интеграции на регионот на Западниот Балкан
ќе дискредитира Европската Унија по многу основи, што во известна мера е абсолютно нешто, дел од стратегијата на Москва која во однос на Балканот. Прашањето и дилемата кај нас е, дали е ова коинциденција, затоа што е поврзана со некаква националистичка или домашно-политичка агенда, или станува збор за директно влијание на Москва во кон Софија. Тоа две работи кои се многу важни да се расчистат, да бидат разбрани, мислам. Вижте, Путин губи иницијативата в Украина, той губи уважението на целия свят и той влага огромни средства, инвестира огромни средства да дестабилизира там, където може. А той може да дестабилизира страни като Армения, Грузия, България, Северна Македония, Сърбия. Това може. Това не са устойчиви страни. И разбира се, че когато види сгода, когато види, че е възможно, се отворила врата, той вкарва всичко, на което е способен, цялата дезинформация, всички агенти. А ветото е чисто българска глупост и тя е глупост на ВМРО. Напомням, че ВМРО е българска партия, макар да се казва Вътрешно-македонска революционна организация, което е нелепо. Това е българска партия, която беше в коалиция с ГЕРБ през 2019-та. И когато ВМРО видя социологическите сондажи и разбра, че може би няма да влезе в парламента, ВМРО реши да направи истерия националистическа, да събере малко гласове. И ВМРО имаше два избора. Да се скара с Турция или да се скара с Македония. Да насочи истерия българска против Турция или против Македония. Турция е много голяма. И ВМРО реши, дайте сега всички ще мразим македонците. ВМРО не влезе в парламента, въпреки успеха на тази пропагандна акция, българите се изметнаха и повечето не искат Македония да е в Европската Уния. ВМРО не влезе. Но това отвори вратата Путин да влезе с цялото си влияние и сега има путинска партия, фашистка, типична фашистка путинска партия, имаме в парламента, която расте по влияние и други путински партии се създадаха. Така че накратко, ВМРО, тази предателска партия на български интерес, отвори врата, Путин влезе там. Искам да напомня нещо много важно. Само преди 15 години путинските стратези развиваха тезата за голямата и малката православна дъга в Европа. Напомням само. Те казваха така. По православна линия Русия ще влияе върху Кипър, Гърция, Черна гора, България, Македония и Сърбия и Унгария. Защото Унгария, Орбан е приятел на Путин. Това беше голямата дъга. Не им се получи, но амбицията, апетита Русия да подчини малка православна дъга, т.е. България, Северна Македония, Сърбия и да отиде това влияние до Унгария, тази амбиция остава и точно това Путин прави в момента, ползвайки чудовищната българска глупост. Тя е самоубийствена. Ние убиваме себе си в изгода на Путин. И това трябва да се спре, трябва да има резистентност, трябва да има съпротива. Една държава независима, каквато е България, каквато е Северна Македония, да разбере колко е опасно това и да се съпротивлява. Иначе няма как да стане. Господин Тючук, бидејќи вие во Европскиот парламент активно работите на таа консолидација на Европа, и како лично како Тючук, но и како дел од либералната групација која е на таа линија во обид да го задржи влијанието и кредибилитетот на Европската Унија, има ли тука, повторно да го повторам прашањето, коинциденција или е навистина една тенденција да се загрози кредибилитетот на Европската Унија во регионот на Балканот, кој после тоа не знаеме кај оди? Вижте, продолжение на това, което каза професор Дайнов. Въпросът за Северна Македония, исторически с Македония, винаги е бил важен за българското общество. Има редица основания за това. Но никога той не е бил един от първостепенните въпроси за българската външна политика.
може би е бил на 6-7 място, ако трябва да иерархизираме важните външно-политически приоритети на България. След обаче вкарването на ВМРО и подаръка от страна на Бойко Борисов, политически в ръцете на тази организация, този въпрос някакси избоява в национализъм и той се превърна в най-важния въпрос за българската външна политика едва ли не. Аз имам ясен спомен във всички мои разговори и с мои приятели и с студенти и в момента, когато водя разговор за бъдещето на Европа. Преди никога Северна Македония не се е виждала в българското общество като проблем за страната ни. Сега, когато се разговаря за Северна Македония, особено малото поколение е отровено. Вашето поколение, моето поколение, живеещи в България, гледат много по-трезво на Македония и към Северна Македония, и към днешна Северна Македония, отколкото многото поколение, което на 20 години. Днес може да чуете, създаде се ситуация. Имат страх. Страхът от това да не бъде отнета историческата истина, страхът от това да не бъдат нарушени историческите артефакти, паметта да не бъде заличена. Това е днешния разговор, който се води след малото поколение. За съжаление, той не е по-различен и тук, в Скопие или в Северна Македония. Но като ако цяло... сме ние се одиме в този процес, ако влеземе, много се поголеми шансите да и се подобрат относите и да той диалог между нас добие една конструктивна канал. Категорично съм съгласен, но не разбирате, че положителната теза много по-трудно се обяснява. Ако трябва да обясним нещо, което е рационално и логически подредено, на нас не трябва 30 минути, ние го водим този разговор. Но ако трябва да се обясни нещо, което веднага да се промуши в националистическата нишка, там не трябва 30 минути, там не трябва 3 секунди. И това, което е казано за 30 секунди, ще бъде много по-бързо разбрано, отколкото този интелектуално-политически разговор, който го водим тримата с вас в рамките на 30 минути. Това е целият проблем. Дали продаваш надежда или продаваш страхове? За съжаление, тези, които продаваха страхове в политиката, се оказаха по-силните в дневния ред. И те успяваха да наложат дневния ред. Каркачанов не доби никаква поддръжка. Не успя да влезе в парламентот. А той я запали, що би се рекло, машината или я отвори пандорината кутия. Да, не успя да добие, но тази тема, благодарение на неговите усилия, се превърна в отровна за българското общество. Да. И тя стана част от обществения дневен ред. Ако преди тя беше затворена сама по себе си в кръга на политиците, които трябваше да вземат решение, сега тя е обществена тема. Това наратива не е просто в Народното събрание, наратива е в цялото българското общество. Професор Дайнов, дали вие, како интелектуалец, професор, дали разбравте што Бугарија очекува од нас? Што да направиме за да, ете, се одоброволи Софија да го отклони ветото? Въпрос за 1 милион долара. Няма, както виждате, българският министър-председател, българското правителство прави всичко възможно някак се да придвижи нещата, но ги стопират две партии, които са в коалицията. Има такъв народ и БСП, бившата комунистическа партия. Няма лесно и няма бързо решение, защото е отровена средата и аз наистина се боя, че ако утре се вдигне ветото, тук ще има проруски бунт. Подготвени се, има списъци с хора за затваряне и така нататък. Това не е лесно политическо решение, няма да бъде бързо, но изход, разбира се, има. И това е да се разбере нещо много важно, да се обясни, което не е много трудно да се обясни. Политиката е разговор за бъдещето. Политическите решения, решенията в политиката сочат към бъдещето. Това е на политиката целта бъдещето. Разговор за историята е разговор за миналото. Това са два различни разговора. Разговора за историята няма как да роди политика. Няма как да роди действия за бъдещето. Те трябва да бъдат отделени. Да няма нищо общо разговора за историята с разговора за общото политическо бъдеще на България и Северна Македония в Европската уния. Това първо трябва да се направи. И второ, трябва да се каже ясно, че всеки, който си мисли, че друга държава може да му открадне неговата история и неговия идентитет, този човек вече няма идентитет. Този човек е дупка. Той е празно пространство. Той е вакуум. Когато имаш самочувствие, знаеш кой си, никой не може да ти открадне. Ни история,
ни идентитета. Но тъй като българите са вкарани в тази истерия, и те се чувстват слаби, без идентитет и се представят, че някой може да им открадне историята. То това не е възможно да се случи. Това не... И затова всякакви исторически спорове, те са за миналото, те не са за мен тук и сега и те не са за мен в бъдещето. Това трябва да се каже и от двете страни, защото Европа не разбира, Европейския съюз не разбира и отказва да разбере именно това. Как така разговор за миналото, за историята, се оказва поставен в основата на разговор за политиката, който е разговор за бъдещето. Тази връзка трябва да бъде прекъсната и то от България. България направи тази връзка. България трябва да я прекъсна. Господин Кючук, се съгласувате ли со ова што го вели господинот Дейнов дека доколку се отклони ветото може да се да настане голема политичка криза или како што вели господинот Дейнов професорот пуч да се да случи во Софија. Просто бих върнал разговор в прагматизма. Към настоящия момент явно е, че договор от 2017 година беше добро основание за започване на историческо помирение, защото скъсването с миналото е една от целите на един преговорен процес. И така се случи с всички държави от Източна Европа. Заедно с това обаче договора не даде достатъчно гаранции за двете страни. Той беше обвиняван, справедливо или не до там, че е достатъчно пълен. Този договор, който в България често се дава за добър пример, е Преспанското споразумение. Но то е еднакво критикувано и тук, в Скопие, и в Атина. Има доста критици, които го намират също до такава степен неработещо и нефункционално като споразумение. Днес обаче има нова възможност, защото в политиката е така. Има ситуации, в които няма възможност, и има ситуации, в които има възможност. Има изявена ясна воля от европейските институции, Френското председателство е готово да направи необходимия подход, за да има достатъчно гаранции. И тук гаранции трябва да бъдат европейски. Те трябва да бъдат европейски и за Северна Македония, и за България. За да може този обществен наратив и тази лоша енергия, която е в двете общества, да се преобърне. Тоест, ние трябва да преобърнем тренда и да кажем, че има друг път. Пътя не е просто страха от миналото, не е страха от отнета идентичност, не е страха, че някой ще ни отнеме нещо. А дадем перспектива, че тази близост историческа, легитимна, може да бъде и близост в рамките на Европейския съюз. И да наистина да се върнем в полето на съревнованието. Западните Балкани трябва да бъдат място за съревнование. Кой има по-добрата икономика? Кой расте по-бързо по демографски показатели? Кой расте по-добре по стандарти на живот, на върховенство на правото и така нататък. Да. Това е възможния разказ и това е добрия разказ за целия регион. В противен случай означава, разбира се, вкарване на региона в един политически вакуум. А както знаем в международните отношения, никога няма политически вакуум. Това пространство винаги се запълва. Да ме прашам, що се случи? Имахме един убав тренд от януари на развой на позитивна една, создавање на позитивна една атмосфера во јануар, февруар, март. Нели? И наеднаш се случи она посета на Петков во Битола, клубот Ванчо Михайлов, и некако како да се замрзна целиот процес. Разбравте ли што се случи? Явно е, че имаме две различни виждания, два различни прочета. За героите. За героите, които са в Северна Македония, и същите герои, които се почитат в България. И ние имаме различно виждане за тях. В единия случай, какъвто е македонския прочит, той е фашист, така се определя тук. В другия случай, какъвто е българския прочит на историята, той е герой. И от тази гледна точка, ние трудно бихме могли като съвременци да намерим помирение между тези два разкада. Това не е нашата роля като политици. Това е нещо, което е в рамките на историята. Историците трябва да се занимават с него. Но това се оказа политическото пречупване. До този момент имаше съвместни заседания между различните комисии. Някак си разговорът вървеше много структуриран и подреден. До момента, в който въпросната случка не се случи. Морам да ви кажам дека тоа ми личеше малце како на саботажа на тој процес. И еве сега ти го прашам баш професорот Данинов. Професоре,
има личности кои би можели да не сближат, например, Пејо Јаворов, или не знам, па еве Венко Марковски од поновата историја. Петков и неговата делегација е годра токму Ванчо Михајлов, кој е патем контроверзен поради неговата соработка со Муселини и со Хитлер. Колку за нас, толку и за Бугарија. Што разбравте вие? Зошто беше толку важно да се Ванчо Михајлов да се извади од нафталина, ако може така кажем? Олега, аз няма да влезе в този разговор. Аз в разговор за миналото не участвам. Аз участвам в разговор за бъдещето в политич. Аз съм политолог. И говоря за политически неща, които са в бъдещето. Разговор за миналото няма да влеза, защото много добре знам. Аз съм завършил история като млад. Много добре знам, че когато човек влезе в спор за факти от миналото или личности от миналото, единственият резултат е скандал в настоящето. Нямам никаква представа и дълбоко не ме интересува, повярвайте ме, дълбоко не ме интересува, що е то Ванче Михайлов или Ванчо Михайлов, или както там го казвате. Дълбоко не ме интересува. Това няма никакво отношение към политиката и моето бъдеще с вас в Европската уния. Това е глупаво да се вкарва такъв разговор. Както дълбоко не ме интересува всичките тези спорове покрай Гоце Делчев. Ма хубаво, Гоце Делчев бил някакъв очевидно такъв приличен човек, който се борил за свободата на някакви хора. Окей, по-нататък какво да обсъждаме и защо? Да, се съгласувам, патем с Маков став. Стигнахме кај, зборувавте за правата, човековите права, да. Како фундаментална вредност на европската, на која почива европската конструкција. Македонската страна се согласи, имаше начално согласување да влезат бугарите во уставот, со што би се дали и тие би биле дефинирани како државотворен народ. И тоа беше и барање на Софија, но и покрај согласноста од страна на официјално Скопје, ништо не се случи и тој процес замрзна. Зошто? Защото трябва да се погледнат нещата в пакет. Тези четири условия, които бяха поставени, и от друга страна се появи още едно, което е петто, правата на българите. И аз сметам, че това е доброто решение за двете страни. Друг е въпроса, влизането веднъж в Конституцията... Кай е недоразбирането, ако Скопје вика добре, София бара, а Скопје прифатя и пак нема нищо? Пред мен е грешката в предишния процес, не в този последния, в предишния беше, че нямаше ясно регламентирани правила. Някак си София говореше и Скопие изпълняваше, или обратното. Скопие казваше, това няма да го направим, и София говореше. Докато не се парафира, т.е. не се влезе в процес на изписване, какви са очаквани от едната и от другата страна, не се направи ясен ангажимент със срок, т.е. какво се изпълнява до периода на първата междуправителствена конференция, какъв е следващия етап. Говоря вече технически, но тези технически елементи подпомагат и политическия процес. Те ще дадат увереност и на двете страни, че процесът е необратим. Тоест, ние вървим в правилната посока, защото имаме план. Как изглежда въпроса към настоящия момент? Нямаме план. Имаме просто една кола, която си върви. Има доброто желание от двете страни. Направиха се немалко неща. Според мен повечето пиар, като конкретния случай с авиовръзката между София и Скопие, която беше ясна, че няма да проработи. Тя не проработи и предишната, която беше София, Скопие, Тирана. Но, окей, всички тези неща да ги оставим настрани. Сега е момента да се върнем към тази пътна карта, която да ни изкара от кризата. Ние се намираме в, възможно, най-лошата точка на отношенията си политически в този спор. И те тровят обществата и в двете страни. Създават атмосфера на конфронтация между младите поколения. И повярвайте ми, ако за създаването на тази ситуация на нас не трябваха няколко месеца или едно или две правителства, за обръщането на тренда, за създаването на позитивна атмосфера, за свързването на хората, което е крайната цел на политиката, защото политиката в крайна сметка е добруване в името на хората и отношение между хората, ще ни отнемат много повече години. И ние нямаме правото да пропуснем този исторически шанс.
на историческо помирение с перспективата за членство на Северна Македония в Европейския съюз. Професоре, предпоставам дека и вие, како и аз, не сте много оптимист околу некакво решение на проблемот. Што се вашите сугестии? Што понатам? Во кој правец би требало да се движат работите? Сугестијата е да политиците да се занимават с политика. Веднага ще ви кажа един проблем с вписването на българското малцинство в вашия устав. Това го няма в нито един документ. Нито го има в ветото на Бойко Борисов, нито го има в рамковата позиция на Министерския съвет на Бойко Борисов, нито го има в декларацията на парламента. И това поставя един политически вакуум. Значи в декларацията, в писмен вид, декларации на парламента, на Министерски съвет, България иска едно. След това изведнъж казва, аз още едно искам нещо. И тук веднага се задаваме въпроса политическия, а утре България, ако каже, искам и още едно трето нещо, дето го няма писано. И затова съм съгласен с колегата. Да се напише. Забравяме всички предишни документи, забравяме всички глупости, които изговориха на Бойко Борисов хората. Вие помните ли нещо, което мен ме обиди като българин? Външната министърка на Бойко Борисов каза, че освен всички написани неща, които България иска, България иска в Северна Македония да престанат да се радват на Тито. Боже мой, каква глупост. Какво значи да престанат да се радват на Тито? По какво? Как ще измерим? Да видим кой се радва, до каква степен се радва и как ще измерим, че е престанал да се радва на Тито. И тези писмени, нови писмени рамки трябва да има. Трябва да няма глупости от типа на българското настояване да има лустрация в Македония. Чето България няма лустрация на агентите на държавна сигурност. Откъде на къде България, която сама не се е почистила, ще иска кумшиите да се почистят. Тези неща трябва да се кажат, това са глупости. Те са останали в миналото, ние с миналото не се занимаваме. Сядаме и пишеме добронамерена карта за бъдещето. Проблема е следния. В момента, в който кажем миналото си е минало, пишем за бъдещето, половината политичари в Северна Македония, половината политичари в България ще скочат и ще кажат предатели, ще ви обесим. Изобщо не е лесно, не бих искал да съм политик, но това е изхода. Политически документ, нова рамка, пътна карта, както каза колегите. Да, господин Кючук, що понатаму, бидеки се по-гласни се оние кои велат, па добро, сега ако не успееме, што понатаму, да бидем се, треба се, која е смислата на понатамошниот диалог, кој, ако ништо до сега не успеа, што понатаму? Па во таа смисла, ја ме прашам, што понатаму, како, ако следи ново вето, кој ќе се разбира, ќе предизвика огромно разочарување во европската агенда и во односите со Бугарија, и дополнително ќе ја зголеми таа тензија, како понатаму да се решаваат проблемите во таква една атмосфера? И може ли да се откажем от правото ни да живеем в свободен свят, който дава най-доброто? Защото Европейския съюз е най-доброто пространство. Не случайно и от Африка, и от други страни, където не просто има войни, а хората идват и търсят най-доброто препитание за себе. Създават семейства, изграждат биографии, искат да направят кариера. Ние не може да се откажем от правото на Европейския съюз да предоставя най-доброто както за своите граждани, така и за тези, които искат да се присъединят към самия Европейски съюз. Този стратегически интерес е взаимен и от страна на Европейския съюз, и от страна на Северна Македония, на региона, които искат да се присъединят към пространството, което е най-добро, и от страна на България, защото България е съседна държава на Северна Македония. Тя има доктриналния интерес да граничи с съседи, които и дават сигурност, които имат еднакви стандарти. И това е и в икономически, и в политически интерес на България и на другите страни, които вече са част от Европейския съюз. И тук ние вече... Го разбирам това, и тук може да помогнем много. Но как по-натаму?
Ако еве, вижте, во оваа атмосфера некаква позитивна која се создаде на почетокот на годината, ние не успеавме ништо да направиме од двете страни. Што бараме понатаму, мислам, како се разбереме? Дипломацијата няма точка, за дипломацијата има запитая. Ние казваме да, този път не успяхме и продължаваме напред. Може ли да си позволим регионът да бъде обезлюден? Да кажем, просто едни хора заминават всяка година. Да кажем, потенциала на нацията отива и се разделят семейства. Мотивацията на официално Скопје по толку неуспеси и по чекање, 20 години чекање во Европската, 2003-та беше она агенда донесена, 2001-та Македонија подпиша стабилизација и асоциација. И после толку години, просто желбата за Европската унија станува безсмислена. Имаме работа, която трябва да бъде свършена. И вие като журналист трябва да обясняваме, че това е пътя. Да, грешките ги има от страна на Европейския съюз. Ние като политици и хората, които анализират случилото се, оценяваме, че това е неуспешният път. Разбираме, че сме допуснали грешки в този път. Както и ние като страна допуснахме много грешки, като влязохме в Европейския съюз. Можехме да направим много по-добри неща, много по-фокусирано да инвестираме. Оценяваме, това е част от жизнения цикъл на едно общество. Това е част от политическия процес. И продължаваме напред, защото не може да си позволим региона да бъде в сивото пространство, да бъде обект на влияние. Не може да си позволим региона да бъде обезлюден, да бъде обезкръвен, загуби потенциала си. Да се превърне просто в една територия, където всеки може да си прави каквото си иска. Напротив, това трябва да бъде регион с перспектива. Жизнени хора, които остават тук, създават семейства, развиват кариери. Това е смисъла на Европейския съюз. Да задържи хората и да им даде потенциал и да реализират мечтата си. Защо нашето поколение най-много мечтаеше да бъде в Европейския съюз? Защото е най-доброто място за живеене и за развитие. И това трябва да го дадем и като пример на страната Северна Македония. Ние сакаме во той клуб, но нашите соседи, нашите близки, най-близки соседи, со кои, нели, да, имаме многу заеднички работи од историјата и така натаму, токму тие се тие кои го попречуваат. Иронијата на съдбата, че тези, които са най-близки, най-трудно се разбират. Явно през това трябва да минат и двете страни. Професоре, Данилов, каква е вашата сугестија и вашето предвидување за перспективите на овие односи доколку не успее овавето? Доколку не успееме да го надмиреме проблемот сега? Ни се исклучи. Да, имаме. Добро, за крај уште едно прашање, господин Ќиџук. Што очекувате вечерва кога, може би, кога во оваа емисија ќе се емитува, ќе биде познато што се случи на овој совет кој е свикан кај председателот Радев по барање на премиерот Петков, на кој треба се разгледа ова прашање. Прво, зошто е таа ургентност да на ниво на Совет за безбедност се разговара за ова прашање и какви се вашите очекувања? Може да се случи некаков пресрет? Формата КСНС е полето за политически консенсус. Той е направен като такъв, за да събира различните гледни точки на всички политически партии, заедно с други участници, които са изписали в нарочен закон. Аз не знам дали ще има КСНС по този въпрос. Това е изключително в правомощите на президента Радев. Срещата, която предстои тази вечер, е между управляващите, т.е. съвет коалиционен, където четирите партии със своите представители трябва да изработят новата позиция, ако имат нова, или да потвърдят старата позиция, или да кажат какво е поведението, какво следва от тук нататък на ниво коалиция. Генералният проблем в България, в тези четири партии, че не споделят едни и същи ценности. Имаме партии, които не вярват в евроатлантизма и в интеграцията на региона, или са по-скептични, и други, които биха имали желание, но знаят как да го направят. Когато в една коалиция няма ценностно позициониране, т.е. четирите партии не са се събрали, защото са искрено вярващи в определени ценности, а защото аритметиката ги е поставила или са се случили други фактори, които са наложили да бъдат. Това е като брака. В един брак има любов, защото двете страни се обичат. Или в едно семейство има разбирателство, защото и голямото дете, и по-малкото, и съпруга, и съпругата се разбират и се обичат. Казват си, всеки ден обичаме се, а не защото някой ги е събрал на сила да стоят на едно място. Такава е в момента снимката в България на ниво управляващи. Може ли господин Петков,
бидејќи тој ќе присуствува на Европскиот совет, да сепак одлучи да го подигне ветото. Надявам се да се прояви като лидер, защото към настоящия момент основната му позиция е да следва общественото мнение. Общественото мнение е за анализаторите, за социолозите. Те трябва да го констатират, да го отчитат как то се променя. Политиците правят нещо друго. Те заемат позиция, както се случи и със Северна Македония. Да, понякога се плаща цена, Зоран Заев плати цена за това. Днес не е премиер, обаче направи историческа стъпка и благодарение на тази историческа стъпка, днес Северна Македония е част от НАТО и се надяваме, ще бъде част от Европейския съюз. Аз вярвам в това. Аз работя ежедневно, за да има такива политици и да се надяваме да има все повече такива и ние да сме между тях, както се казва. Да се надяваме. Господин Кючук, ви благодарам, што бевте гостин. Му благодарам и на професорот Евгени Даинов. Жалам што поради овие технички пречки се исклучи малку порано. А ние ќе продолжиме следна тема во Клик Плус, се лажните вести, дезинформациите кои влијаат врз бугарско-македонските односи и воопшто врз во однос на освојување на теренот на демократијата и стабилноста и мирот. Останете со нас. Продолжуваме понатаму со Клик Плюс, како што најавив мој гостин е Горан Ризаов од Метаморфозис. Инаку организација која се бави со анализа и следење на лажните вести и проверка на вестите за да може да се извади се раздели плевелот од тревата, што би се рекло. Горан Ризаов, добро дојдовте во Клик Плюс. Добро ве најдов. Пред малку послушавте, имавме темата беше бугарско-македонските односи, па кога зборуваме за лажни вести и дезинформации, колку и во која мера тие влијаат од двете страни, дали кај нас, дали во Бугарија, во, како кажам, колку учествуваат намерно, колку тенденциозно во задржување на статус кво на овие лоши односи бугаро-македонски? Видете, факт е дека секоја прилика што постои за манипулирање со вестите, секој состанок, секој настан помеѓу двете земји каде што има официјални лица или секој состанок на делегации се користи за извртување на вестината и за пласирање на разноразни дезинформации кои што и такако влијаат на односите помеѓу двата народа, така да речеме, влијаат на пулсот на публиката која што се наоѓа овде во Македонија, а предпоставувам истиот случај и во Бугарија. Значи, секогаш се оди на тоа да се заострат поделбите. Она што секогаш се прашувам, кога читам, кога ќе најдам на такви вести, дали е тоа од просто незнаење или лоша информираност, или е тенденција? Значи, дезинформациите како такви се дефинираат како вести невистинити кои што имаат зла намера. И во овој случај, оригиналните информации што се објавуваат од одредени центри на МОК се злонамерни. Меѓутоа, што се случува? Медиумите кај нас, бидејќи станува збор за најголем дел од медиумите онлайн, особено медиумите се мали редакции кои што имаат тројца, четворица, петмина новинари заедно со уредниците, кои што кубурат да преживеат, кои што се борат за секој клик повеќе, она што они го прават и најлесно им е, кога ќе видат некој таков скандал, да ги преземат едноставно информациите што ги објавуваат другите, без воопшто да проверат дали се вистинити, дали има манипулација, дали има некаков спин, и да го објават тоа и со тоа придонесуваат во тој раздор. Значи, професионалноста овде, во ваквите случаи, е на многу ниско ниво. Се што правате копи-пейст. И тоа е проблем кој што во Македонија се провлекува веќе повеќе години наназад. И тоа е проблем со кој што треба да се занимаваат и самите медиуми, и медиумските организации, но и државата. Да, ќе се навратиме и на ова подосна. Да се задржам на бугаро-македонските односки. Една од епизодите, или, ако сакате, последна највака експлозивна епизода беше она посета на Петков на клубот Ванчо Михајлов во Битола. Го проследивте ли, го изанализиравте ли тоа како се информираше за тој настан? Да, значи, на социјалните мрежи
и преко изјави на повеќе политичари, локални политичари, граначалници и така натаму. Беше надодадено на огнот, надодадено масло на огнот кој што се создаде како реакција на, на тој настан или на тој состанок, како би го нарекол. Значи, најчесто се одеше на одреден вид говор на омраза. И тоа беше искористено како цел, како што реков предходно, да се продлабочи јазот, да се дојде до еден степен каде што веќе разговорот и со сложувањето на одредено ниво, основно ниво, е веќе невозможно. Имавме случај каде што истите луѓе што го фалеа Ванчо Михајлов пред 5-6 години, сега го ословуваа како фашист. И тоа беше многу контрадикторно, меѓутоа, за жал, публиката кај нас многу малку се сеќава на тие работи. И затоа сметам дека медиумите треба да бидат тие што најмногу ќе подсетуваат и најмногу ќе ги разобличуваат овие дезинформации и извртувања. Да, брзината на објавување е погубна. Тоа е вашата мисија, да ги разобличувате овие лажни информации кои малигно се инсталираат во обштеството. Би сега да ме прашам во контекст на војната во Украина. Се разбира, како војна генерира едно од алатките, едно од оружијата на секоја војна се лажните вести, манипулациите, дезинформациите. Што се случува на овој план во Македонија? Колку Македонија е таргет, ако може така да кажам, на тие дезинформации? Па да, на почетокот на војната, да речеме во првите месец, месец и половина, имаше наплив, огромен број на дезинформации поврзани со оваа војна и манипулации. Почнувајќи од тоа дека воопшто Русија нема да нападне, потоа продолжувајќи со тоа дека не станува збор за војна агресија, дека тоа е специјална операција. Значи, стандардните дезинформацијски наративи кои што потекнуваат. Дека има фашисти во Украина кои треба да се денацифицираат. Така е, дека се фашисти на власт, дека се ослободува Украина, дека нема, дека таму се случува геноцид на руското население, не обратно геноцид на украинците, дека не се напаѓаат цивилни цели, дека тоа се таму глумци, дека таму всушност се снима некој треторазреден холивудски филм. Значи, тоа се истите наративи кои што се шират и во останатите медиуми, истите беа преземани и ширени и кај нас, особено на социјалните мрежи. Значи, таму беше најдрастично. Меѓутоа, во последниот период, за чудо, кога војните действија во Русија, во Украина, од страна на Русија се зголемуваат, ситуацијата се стиша. Се помалку има не само дезинформации, туку информации за тоа што се случува таму. Всушност сме во објавени од страна на наши медиуми. Всушност сме во еден вид на мрак во врска со војната во Украина. Немаме некои релевантни, немаме наш дописник од таму, немаме релевантни податоци до каде е војната агресија, колку од територијата е освоена, до каде ќе оди тоа, колку време ќе трае. На почетокот имаше дезинформацијски наратив дека ќе заврши за 2 дена, за 48 сата тоа ќе биде готово. Еве 3 месеци поминаа. Тоа се уште трае и со уште поголем интензитет. И не сме стигнали до 48 час. Да. Да. Господин Ризалов, вие меѓу другото правите и препораки, објавувате до сите релевантни институции, невладени организации, што би требало да се направи за да друштвото стане поимуно, по резистентно на дезинформациите, кои не чинеа многу во повеќе наврати. Кои се препораките во вашите последни препораки? Пред да одговорам, ќе се навратам предходно на кампањата. Значи, факт е дека кај нас на социјалните мрежи постои кампања со говор на омраза против Бугарија и против бугарите. Меѓутоа, интересно е да се анализираат изворите на таа кампања. Еден новинар од Бугарија, Николај Крстев, во едно интервју, тој е поранашен дописник од Москва и од Белград, сега мислам дека е дописник за МИА од Софија, рече дека кампањата за оцрнување на Бугарија во Македонија потекнува од самата Бугарија. Како тоа? Треба да се анализира на кои извори, на кои центри на МОК им одговара да не се разреши спорот. На кој најмногу му одговара да се прошири поделбата. На кој најмногу му одговара Македонија да не започне преговори со
Европската унија. И мислам дека на тој начин може да се стигне до одговорот. Алудирате на некаква антиевропска коалиција, бугаро-македонска коалиција? Алудирам, да. Мислам, самиот автор го кажа тоа во ова интервју што го спомнав. Да ве вратам, за препораките. Да, за препораките. Да. Значи, не може да се очекува во едно општество кое што е длабоко поделено, кое што има девастирано образование, кое што има исклучително ниско ниво на медиумска писменост, да може граѓаните да расудуваат примајќи релевантни и точни информации. Државата треба систематски да работи на зголемување на медиумската писменост. Не само држава, целото општество, сите фактори треба да работат заеднички на зголемување на медиумската писменост, бидејќи очигледно е дека тоа станува безбедносно прашање за нас. Значи, започнаа некои реформи во образованието, беше најавено дека ќе се воведе медиумска писменост. Не знам до каде е таа работа, уште дали се случува нешто околу тоа. Имаше еден акцијски план од страна владата во 2019 година за борба против дезинформациите. Тој само се објави, тука престана се. Никој не знае што се случи за него. Од тогаш на ово не се ни спомнува. Тој треба да се имплементира. Треба медиумите, како што спомнав и предходно, да работат на професионализација. Треба државата да најде начин да им помогне на медиумите да обстанат. Не преку вбрзгување директни пари во медиумите. Има други начини. Може да се ослободат од давачки, може да се ослободат од останати даноци кои што се исто така високи за нив и кои што ги обременуваат во секојдневната работа. Може да им се помогне преку материјали, преку техника, преку опрема. Значи, не мора да биде тоа директни пари кои што може да се сватат како подкуп. Постојат многу начини, меѓутоа мора да се оди системски, мора да се има стратегија и тоа е долг пат на крајот на криштата. Применувајќи ја таа стратегија, ние ќе постигнеме некакви европски вредности. Добро, многу долго го повторуваме, констатираме дека има проблем со лажните вести и со дезинформациите. 27 април ни се случи како резултат на тоа не доведе на праг на граѓанска војна. Обш консензус постои дека имаме проблем со тоа и се треба да се направи и никогаш ништо не се прави. Зошто? Не. Има некој против, некаква акција која ќе ги спречи тие работи или просто е игнорантност? Не верувам дека е игнорантност. Не верувам. Веројатно станува збор за одреден вид на несигурност во тоа што ќе предизвика таквата борба. Таквото застанување јавно и гласно, не само декларативно, туку и со акција против дезинформациите. Може би постои страв дека тоа ќе влија негативно врз рейтингот на политичарите. Може би нема доволно политичка волја. Може би фокусот во овој момент е на нешто сосема друго, занемарувајќи го овој проблем, кој што според моја мислење е еден од главните проблеми на државата во моментов. Горан Зелфи, благодарам што бевте гостин во Клик Плюс. Тоа е се за вечерва. Ви благодарам за вниманието и догледање.